Училищата в областта са в готовност да посрещнат учебната година присъствено. Към момента няма съществени непреодолими проблеми, които да възпрепятстват нормалното й откриване. Това заяви началникът на регионалното управление на образованието във Враца Лорета Колева. На днешния брифинг в инспектората бе направен анализ на дейностите през изминалата учебна година и актуалните предизвикателства за настоящата. Към момента имаме нагласа и готовност да открием тържествено учебната година и се надяваме да няма повишени нива на заболеваемост, които да възпрепятстват този процес. Повече от 95% от училищата в областта имат готовност при необходимост да организират обучение от разстояние в електронна среда и то синхронно. От днес стартира и доброволно тестване на педагогически и непедагогически специалисти преди началото на учебната година. Заявено е желание от 931 човек, които работят в системата, от които 739 педагогически специалисти и 192 души от непедагогическия персонал. Те са от различни училища на територията на областта и още от днес след обяд ще стартира подготовката за провеждане на това изследване. Планираме този процес да бъде осъществен от 10 на 10, 13 и 14 септември. Като още утре, нали, в определени училища може да стартира процеса. При изявена готовност и желание от страна на специалисти и родители, процесът може да бъде продължен в оптимален за системата ред. Според началника на Врачанският инспекторат, благодарение на информационните кампании на национално и регионално ниво, броят на вакцинираните учители в областта нараства. Към края на месец август, по-специално към 27 август, процента на вакцинираните в системата общо педагогически специалисти е 26%. Има известно завишаване на този процент, защото към средата на юли той беше 21%. 14% са непедагогическите специалисти, които са се подложили на имунизация към края на месец август. Преболедувалите работещи в системата са 24% педагози и 15% непедагогически персонал. Има ли някакво напрежение, когато става въпрос за тази имунизация на преподавателите, на хората среда на образованието според вас, тъй като това е все пак доброволен процес? Няма напрежение, защото ние не упражняваме натиск. Това наистина е доброволен акт. Това, което правим, е да повишаваме информираността за смисъла на вакцинирането, за общественото здраве в най-общ план. Натиск не се оказва, по-скоро се изтъпват аргументи и мотивация в полза на такова решение. Знаем, че работещите в системата на образованието са чувствителни по тази тема, вероятно не само те, но ние разчитаме на тяхната интелигентност, на тяхната отговорност и на правото им да вземат такова решение. И в никакъв случай не можем да упрекнем тези от тях, които са взели решение в посока на това да не се вакцинират. Според Лорета Колева, подобрените условия за работа в системата провокират все по-голям интерес към професията.